преди. Да, остарея. Бих искал. Реално социална страна се появи в центъра на град Варна. Целта е всеки да даде гласност на това какво иска да направи преди да остарее и да го напише. Събитието е част от международния проект Before I Die. Тръгва от Ню Орлеанс преди 7 години като проект, който е експериментален. Само че за много кратко време завладява 77 държави в света и на 38 езика е реализиран. Планираме такава стена да бъде изградена и в други градове в страната. Минувачи написаха на черната дъска различни послания, като най-често те бяха свързани с любов, здраве, пътешествие и духовност. Преди малко какво написа? Че преди да остарея бих искала да изнеса голям концерт. Преди да остарея искам да намеря истинската любов. Да покатеря Хималаите, много искам да ми се сбъдне тая мечта. Да обиколя възможно най-много страни, държави, градове, селца, просто да се познавам с много култури. Да живея в любов, преди да умра с близките си. Преди да умрем, искаме да живеем. Да направя хората около мен много щастливи. Интерес към идеята проявиха и чужестранните гости на града ни. Здравейте, казвам се Франци от Германия. До сега не съм виждала такава стена, но мисля, че идеята е много добра. Защото е интересно да разбереш какво искат да постигнат хората в живота си и кое е най-важно за тях. Любопитно ми е да гледам какво ще напише всеки. Много интересно и да видим мнението от всички хора. Ако желаеш да споделиш за какво мечтаеш, отиди и го напиши на стената, която се намира на ъгъла на булевард Княз Борис и улица Воден. През следващите 3 месеца за това кой какво написа ще видиш във Facebook и Instagram, където ежедневно ще бъдат публикувани снимки с посланията. Преди да остарея бих искала да уча до Индия.